11 месеца условна присъда получи мъжът, който уби по особено мъчителен начин куче, след като го влачи с автомобила си повече от километър. Делото беше гледано по съкратената процедура. Десетки защитници на животните от цялата страна обсъдиха съдебната палата в Асеновград. Съжалявате ли за стореното? Съжалявате ли за стореното? В съдебната зала Райчо Иванов заяви, че съжалява за стореното. Мъжът се оплака от хронични болести и ниски доходи и поиска да бъде наказан само с глоба, за да може да се грижи за семейството си. Съдът му наложи минимална условна присъда, въпреки че законът предвижда наказание до 5 години затвор за неговите действия. Защитниците на животните бяха разочаровани от решението на съда. С така издадената присъда съда казва, че всеки, който е болен по някакъв начин, който е материално затруднен, може да ходи и да тегли, да влачи кучета и да ги убива по най-гадния садистичен начин. След убийството на куче е много лесно да се подведеш вече да убиеш човек. Над 150 хиляди защитници на животните от цял свят са подписали петиция, с която настояват за ефективна присъда на Райчо Иванов. Част от протестиращите пред съда бяха дошли чак от Германия.